Проблема да е клечката. Дадохме път да не ни притесняват отзад. А, тук е. Право. Живи хрен направо. Отиваме към хижа Вихрен. Опасно да затворят подхода до хижата и затова сме тръгнали по-рано. Местни банскали ни казаха, че няма проблем, но ние не вярваме. И затова си знаем нашата и си вървим по плъна. По-ранечко да си тръгнем. Да. Национален парк Пирин, в момента се движим. е пълен. Движим се без бензин. Гратис. Хотел Катерина. Ние продължаваме нагоре. Пробваме днеска и функционалностите за надморска височина, предполагам. Да, и аз си мислих. Ако има сигнал от GPS, ще видим. Новата раница. Новата раница. Ще сме екипирани. Готови сме за връх Вихрена, май ще пропуснем този път. Вижте как отстрани укрепват. Май явно ще разширяват. Две коли.
ентусиасти като нас. Имаме подготвени сандвичи от хотела, Петзвездния хотел. Риба тон. Само може да върнем да видим кой ни е минал. Тук чешмичка, няма да спираме. Набор 51 го е строил. Човек няма как да се изгуби. Всички пътища водят към Вихрен. Раниците ни са тежки и колата веднага го усеща. Как ще ги носим? Лошото е, че трябва да ги носим. И тук, когато са по-хубаво, не си да ме наговориш. Еми, иначе ние трябва да си изведем първо яденето, да олегнат. А, сега ще направим една закуска. Хижа Вихрен. Утре. Нещо да пинем чайче, такива работи и кафенци. Може да направим някой. Просто да закусим се, трябва да е културен туризма. Да, да. Ако ги няма тия големите опашки, до вратите. Сега ще видим колко са големи. Влезем малко в сърцето на Оня. Оня па ще минава. Да му даде път. Какво са прави неинтересен? Бързат ме. Thank you.
отиват да работят горе по обектите. Но че път я оправят. Гората. Гори, дълбоки гори Тилилейски. Епизод от нашето пътуване.